цветенци, ела, мамо, да те хвана и тебе. Айде, мама. Айде, мама, ела тук едно голямо цветенце. Ела там между ние. Хубавите цветя, ела, пилимце. Айде, бе, мамо. Ела. Ела е тук, застани. Ела е тук да хвана лимона, иначе не става. Боже, каква красота. Направо ботаническа градина. Ела, тук се едно си на Канарите. Без да обиждаш на Пайжена. Ела да ме хванеш мен на Канарите. Ела? Кое, мама? Това ли? Това? Не, бе, това е лимона, бе. Да не мириш на лимон. Лимон? Кръстовска между лимон и грейпфрут. Другото кое? Ама така? Все едно съм на Канарите. Ако още малко са. Нали? Отидеш, може и на Канарите да отидеш. Тихо да видиш. Чупи се на конка. Да му отрепи. Направо да му. Тук можеш и по някаква фама да го хванеш. Да, само малко слънцето ми пречи. Много ги разтрес, много вятър има. Ето ураган. Да се прибира, нали, че много ураган има.